Всяка песен си носи своят характер, своят облик. Нашите деди с голямо нетърпение са очаквали този празник, защото коледарите са благите вестители на вестта, че Бог се е родил. В този празник, разбира се, има много езичество и много християнство, но то е така добре вплетено, че никога не можем да го разделим. Но когато те са ги очаквали, нашият народ е дал една такава антроподемна сила на тези коледари. В смисъл такъв, те са обожествени все едно с техните гласове, с тяхното присъствие предават тази сила на антроподемона, който те очакват да чуят наистина благата вест, че Бог се е родил и тяхното благопожелание. Как да кажа, те всички са очаквали тези коледари, защото текста е облечен в една красива музика. В него има този трепет на младото момче, което носи и държи гегата, което само по себе си показва, че държи снагата си в ръцете си, значи вече е мъж. И момата, която дава този геврек на коледара, която е забожда за гегата, показва, че тя вече не е подевка. Тя вече е мама и готова за женене. Ето едни такива моменти, които ние вече не само сме забравили, но ние дори не отдаваме значение на техния истински смисъл.